разделение гледни точки. Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Гледате Пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. В първия ден от седмицата ще говорим за парите на домакинствата, за парите на партиите и ще се срещнем с един пълен абсурд. Ето кои са и новите ни коментатори. Първият ни гост добре познава как работи държавната машина. Милен Кремечев е заместник-министър на икономиката в кабинета Сакс-Пурогоцки от 2002 година. По-късно е заместник-министър на външните работи. Бил е координатор на Пакта за стабилност за Югоизточна Европа, генерален консул на България в Дубай, както и изпълнителен директор на Български пощи до 2011 година. След това кариерата му продължава в частния сектор. На последните избори през октомври миналата година беше кандидат за народен представител от Има такъв народ. България не е малка и не е най-бедната европейска държава, но в последните 20 години е бедна по отношение на външната си политика и относно защита на своите национални интереси, смята Кремечев. Какво предстои пред страната ни в следващите месеци, преди идващите избори, ще коментира тази седмица в Пресечна точка Милен Кремечев. Добре дошъл! Радвам се да се видим отново в студиото и вървим веднага към вторите ни гости, следващия, за да имаме време в първия ден на тази седмица. Вторият ни гост се завръща към една стара, но не забравена своя роля. Няма бивши журналисти. Това твърдение важи с пълна сила за Георги Куртев, който започва професионалния си път като репортер в БНТ. След това работи в предцентъра на президентството в екипа на Петър Стоянов. Занимава се с връзки с обществеността в Световната банка и БТК. И ако журналистиката и пиара вървят ръка за ръка, сега Георги Куртев работи в съвсем друга сфера. Частния бизнес има фабрика за осветителни тела. Той е един от основоположниците на бейсбола в България, но колкото и да е запален по тази игра, вече децата му излизат на терена. Обича да пътешества, защото се интересува и от историята на България. Страната ни е един лъв, който чака да се събуди. Страната на неограничените възможности, казва Георги Куртев, който тази седмица ще бъде коментатор в Пресечна точка. Добре дошъл. Добре заваде, приятно. Признавам си, да, виждали сме се в студиото на Пресечна точка, но за бейсбола не знаех. Ще видим дали ще има време да... Живота е пълен с изненада. Да говорим, да, и за спорт. Вижте и на кого ще разчитаме още тази седмица за политически анализ. Според Кристиян Шкварек, в славянските езици, включително и на полски и на български, думата шквар или сквар означава горещина, огън, каквато и фамилията му. Роден е в центъра на София, майка му е българка, баща му поляк. В седмо училище най-голямата му страст били клубът по дебати и часовете по история. После следва история в Ковентри, Англия и европеистика в Льовен, Белгия. Бил е на стаж в институциите на Европейския съюз в Брюксел, а след 6 години в чужбина се връща в София, където започва кариера в корпоративната сфера. Политически имаш народен анализатор, публичен говорител и кандидат евродепутат през 2019 година. Учредител е на Евроатлантическия център за сигурност. Председател е на Младежкия консервативен клуб. Със своите анализи Кристиян Шкварек влиза като седмичен коментатор в Пресечна точка. Добре дошъл и на вас, господин Шкварек. И ви предлагам да започнем веднага по първата тема. Сметките на КНСБ за заплатите. Заплатата, която един работещ трябва да получава, за да живее нормално по българските стандарти, е със следните. 2432 лева са нужни за издръжката на членно семейство у нас, показват изчисленията на синдиката. Ето още данни обаче от главния икономист на КНСБ Любослав Костов. 1352 лева са необходими за един работещ нетен доход, за да посреща основните си нужди. Като тук отваряме една скоба, това е ръст с над 17% на годишна база и с между 3 и 4% спрямо предходното тримесечие, което е повече от темпа на инфлацията, българите обедняха. Независимо дали работят на средна заплата, на по-малко от средна заплата, на минимална заплата. И ние искаме минималната заплата един ден да бъде равна на тази заплата издръжка, тъй като в момента е около 40%. Синдикатите са готови и на ефективни стачки и настояват за ръст на доходите на всички, поне с 15%. До кога ще продължава това обедняване на българите? И има ли сигнали пък за овладяване на инфлацията, след като чухме синдикатите, да чуем мнението и на предприемача в студиото? Пръв по темата ще бъде Георги Куртев. Разбира се мнението на всички коментатори, но започваме с вас. Тази тема винаги има две страни. Когато
Слушам понякога синдикатите, като говорят как заплатите трябва да се вдигнат, трябва да се дадат тези пари. Най-важно преди всичко, преди парите да се похарчат, те да бъдат изкарани, т.е. да бъдат изработени. Все още голям проблем нашата икономика, че тя е ниско ефективна. Т.е. хората, които работят в нея, не правят добавена стойност достатъчно голяма, за да може да се бъдат дадени тези заплати от работодателите им. Това, което КНСБ цитира е точно така, защото ние всички сме хора, всички живеем в тази страна и всички виждаме по джоба ни какво се случва, въпреки че основното покачване е в така наречената тясна потребителска кошница. Това са яйцата, сиренето, млякото, хляба, които пораснаха с над 30% в някои от случаите по различни причини. Една от причините може да бъде чисто това, че производители се презапасяват, т.е. залагат по-висока цена, отколкото реално на тях им струва да се произведе даден продукт, просто защото не знаят какво ще се случи в бъдеще. Има една неизвестност. Втората е, че помощта, която държавата дава на бизнеса, рядко е недобре дефинирана и бизнеса не получава очакваното, което би трябвало да очаква, като помощите за електроенергията, например. Това не е ли достатъчно? Не е достатъчно, защото... Очевидно не е достатъчно, всъщност. Очевидно не е достатъчно, както виждате, защото най-лошото за бизнеса е непредсказуемостта. Бизнесът се чувства комфортно тогава, когато знае какво се случи в следващите 6, 8, 10 месеца. Когато ти всеки месец не знаеш какво се случи с най-просто ток, електрическата енергия, която плащаш, за да произведеш даден продукт, нещата не върват добре. Да. Но най-важното е, че българите трябва да разберем, трябва да сме по-ефективни, когато произвеждаме, за да може да получаваме повече. По-високи доходи. Точно. Господин Керемечиев, достатъчно ли, защото стана въпрос с господин Куртев, тавана на цената на електроенергията и все пак ниско, така, айде да кажем, постоянното ниво на цените на горивата. Очевидно не е достатъчно, но какво още? Аз само ще върна топката, защото всъщност бизнесът знае какво ще стане следващите 6 месеца, ще има избори. Знае какво ще стане следващите 6 месеца, пак ще има избори. Тоест тази спирала, в която влизаме, води до наистина голяма нестабилност, но и несигурност в това по какъв начин държавата ще може да се намеси, точно когато в момента най-много е необходима да подпомага най-вече нуждаещите. Защото до момента имаше изключително погрешна система за подпомагане, това число и на гражданите. Тези субсидии за горивата за мен бяха много грешно направена, измислена стратегия, защото ги даваш на всеки на калпак по-равно. Това означава, че ако вие колкото повече се карате автомобил и колкото повече зареждате, толкова повече отстъпка ще имате. Тези, които в момента режат от това да пътуват, да кажем, с друг транспорт или режат от други свои разходи, за да не използват този, всъщност няма да получи достатъчно помощ от държавата. Като цяло, според мен, тук има два основни проблема. Първият проблем е, като цяло икономиката ни е тежко зависима от енергоисточниците и когато те са на много висока цена и трудно, голяма част от производството не може да се прехвърли, да кажем, от газ на друг източник на енергия, тогава вече собственика на това предприятие започва да се чуди откъде да намали разходите, за да компенсира тази висока цена на енергоисточниците. Първо, какво прави? Започва да уволнява хора, да намалява числеността на персонала, съответно да вдига безработицата. Това, между другото, ще доведе наистина до много голямо социално напрежение, така че вдигането автоматично с 20% на заплатите е поредната грешка да даваш на калпак на всички, които са и нуждаещи се, и по-малко нуждаещи се. Няма ясна политика за това да се подпомагат само крайно нуждаещи се и това да бъде трайна политика на каквото и да е правителство, даже то да е служебно. Да, не да разговорим и да се направи диференциация между различните видове бизнеси. Те имат различни нужди. Друг пример, само на изречение. Да. Още огромен пример е Лукойл. В едната вдиния джоб карва субсидии за тока в размер на стотици милиони, а от другия ушким ще вади, а още не е извадил някаква евентуална печалба, която ще даде в държавата. Тоест, вижда се абсолютната неравнопоставеност на това обещание срещу реална помощ, която получава държавата. Господин Шварк. В моята визитка споменахте, че съм учил и следвал в Англия. Направих си експеримент онзи ден. Проверих кошницата, елементарната потребителска кошница в момента в България, да, в Англия като цени. Бях наистина потресен от факта, че в Англия в момента една кутия яйца, една кашон яйца, както ще го наречете, картон яйца, на яйце излиза в момента по-евтино към този момент, отколкото в България в супермаркет.
Нещо, което не може да го повярвам, защото в Англия, когато живях, когато следвах, работих като най-обикновен барман, бях на 19 години, изкарвах около 1500 паунда на месец, това са близо 3, понякога над 3000 лева, и си купувах яйца, и сега ще да си купувам яйца, които са по-ефтини в Сейнсбъри, примерно техният така разпространена верига, отколкото в България в момента, където 3000 лева не изкарваш като неквалифициран и нискоквалифициран труд. Този проблем с това, че често пъти, може би дори се омалуважава, не го хвърлям като вина, нали, към някои от събеседниците ни, че просто става въпрос за основната потребителска кошница, че се качили толкова много цените, този проблем е много голям. Защото България, за разлика от държави, които са някои, впрочем, по-бедни, други и по-богати, е в една много специална категория, и това е държавите с най-бързо изчезващо население на Земята. Има държави по-бедни от България, които са в по-добро състояние демографски, има държави, които са по-богати с по-добро демографско състояние. Ако в тази държава, която е толкова бързо изчезваща, ние моментално по някакъв начин не спрем изтичането на хора навън и не започнем да връщаме хората обратно в страната, и ние наистина можем в един момент да се окажем една демографска пустиня. В страна, в която изкарваш средно 3 пъти по-ниска заплата от Англия, но плащаш повече за едно яйце или за един хляб, за една кутия мляко, естествено, че няма как този демографски процес по срив, по катастрофа да не бъде прекратен. Естествено, че няма да си върнем хората, които в момента живеят, впрочем, в Англия. Да. И както аз преди 10 години работих там за примерно 3-4 хиляди лева, обаче си купувах по-ефтини основни продукти, отколкото в България. Защо да намеря причина да се върна в България при такова положение на цените и на основните? Следователно, това, което искам да кажа, е, че тази основна кошница, най-елементарната потребителската, не трябва да се подценява, както често пъти хора, които сме така по... може би разглеждаме отгоре нещата по-макроекономически правим. Тя е много важна, много фундаментална в тази насока, да си върнем хората и да не продължим да губиме население. Видях днес къде статистика, че примерно с основните 20 продукта в тази кошница, България с минималната си заплата може да си купи 6 пъти да я купи тая кошница, което е най-ниското възможно. Следно Румъния 11 пъти може да я повториш. Много интересна статистика. Това е много важен въпрос, защото основно правило, базово правило в икономиката е правилото на търсенето на предлагането. Когато една стока, цената й почне да се покачва, хората спират да я купуват и логично тя би трябвало цената й да падне надолу. Моето семейство е 8 членно и аз забелязах по себе си как в последните месеци нашия пазар се е свил, да, чисто като количество за това, което купуваме, но не забелязвам другата страна, цените да се променили надолу. За мен има нещо, особено в хранително-вкусовата промишленост, която най-много ни отрастава, на страна енергоносителите и така нататък. Те са по-макро, изключително важни. И пример с Лукойл е много примерен. Но хората ги интересува, като влязат в магазина за 50 лева преди, как са си купували и неща, сега не могат. И като че ли тази област, нашата пазарна икономика не работи както трябва. Убеден съм, че много хора са си свалили потреблението и въпреки всичко цените не падат. Не падат, да. Тук е основният въпрос, според мен, е борбата и със спекулата. Защото в крайна сметка, ако погледнем за последните няколко месеца, има трайно понижение, да кажем, на цената на горивата в бензиностанциите. Близо лев. Но в България трайна тенденцията, нищо, което да се е покачило, даже да не задържи своето ниво, да не говорим изобщо за сваляне. Ние в момента, ако си спомнете, започнахме да се притесняваме. Ние сега като влезем в еврозоната, как всичко ще поскъпне, се дигне цената. Ама тя в момента, докато сме в лева, цената се вдига неконтролируемо и спекулативно. Така че, ако наистина ние в момента, поради политическата нестабилност и този хаос, който има, регулаторните органи не работят, това означава, че наистина един ден, ако влезем в еврозоната, ще имаме същия проблем. Тогава всеки ще решава да спекулира с цените. Но тогава ще има виновни. Да има картели, които да регулират цените на определени продукти, да не говорим за горивата отново. И по този начин ние наистина ще обедняваме, защото ще изчезваме, защото физически просто няма да можем да си покрием разходите. Без държавен контрол върху спекулата, нито ще можем в момента да озъптим цените, нито ще можем след това да бъдем реални, да преминем към еврото, когато един ден дойде време. И по една дума само за основни механизъм, който предлага КНСБ, минималната заплата да се изравни със средната, за да стане компенсиране на доходите. Как ви звучи това? Рядко в историята се е доказало, че този тип механизми, които предлагат, са по този начин са реално допринасяли за решаване на този проблем. Аз съм по-скоро съгласен с първите събеседник, че макроекономическите фактори винаги в крайна сметка подпомагат
широката, голямата картинка, когато се подобри продуктивността и рано това, което произвеждаме като икономика, да допринесе до смъкване на цените. Това обаче не се случва заради нещата, които пък вторият ни събеседник тук ще спомена. Липсата на абсолютно каквато и да било рано държавна регулаторна рамка, която да може това нещо да го направи от теория в практика. Да. За минималната заплата и средната. А последни думи, минималната заплата е една голяма глупост гледна точка на бизнеса. Аз споделям това нещо, тъй като реално, поне в бизнеса, който аз управлявам, няма човек на минимална заплата, на който нещо да му се отрази. Бизнесите, които са на минимална заплата, това са обикновено бизнеси, които работят на тъмно и не плащат данъци. Което също е основен проблем, тъй като хората произвеждаме разни блага, някои печели, а данъците не отиват където трябва да отидат. Така че чисто от моя гледна точка, това, което предлага КРСБ, няма никакъв смисъл. И според вас, господин Керамичев. Минималната работна заплата е измислица, защото в крайна сметка много хора наистина плащат в своите осигуровки на минималната работна заплата, по това, че ощетяват и държавата, ощетяват и работника в един следващ момент. Така че това изобщо тази измислица трябва да престане, защото няма такова нещо в България, като такава ниска минимална работна заплата. А то синдикатите нещо подобно казват. Те казват минималната да стане средна и въобще да не, нали. Тоест. Още, че тя фактор в много изчисления. Но пак е фактор, това е проблема. Да, които стават нереално. Точно. Добре, следващата ни тема. След парите за домакинствата да погледнем към криптопарите и финансирането на партиите. За скандала Nexo след малко. Вие сте с Пресечна точка. Във втората ни част ще коментираме случая с криптокомпанията Nexo, който вчера имаше ново развитие, с интервюто на един от съоснователите, Антони Тренчев, в предаването на Фокус по Нова телевизия. Той определи обвиненията на прокуратурата като абсурдни и каза, че компанията ще предяви иск срещу държавата на стойност от 1 милиард долара. Да видим малък откъс от интервюто. Беше удобен момент, звучно да се ударят партии като Продължаваме промяната, Да, България и да се саботира третия мандат на обиските. Е имало коментари от органите на реда. Това ще ви научи на кого да дарявате пари. Съоснователят на Nexo обясни, че знае за 10-15 служители на фирмата, които са правили дарения за политически партии. Направено е след платени данъци на техните възнаграждения, какво те са решили да направят. Знаете, скандалът с Nexo се прехвърли на политическия терен. Отново породи дискусии за финансирането на партиите. Пръв по темата обаче с коментар ще бъде Милен Кермечиев. Вашия прочит на историята с Nexo. Първо, историята с Nexo е много заплетена, много малко хора могат да коментират по нея, да не говорим, че прокуратурата най-малко може да даде мнение, защото тук говорим за един много трудно регулируем пазар. Даже Съединените щати, виждате, че не всички щати в САЩ, само 7, имаха конкретни обвинения, които в крайна сметка завършиха с глоба само, а не с някакви по-тежки санкции. Само да отбележа, че за финансови престъпления Съединените щати и тяхните данъчни служби са изключително безкомпромисни и преследват не само техни граждани, но всички чужденци по целия свят, то само за да ги изправят пред закона. Така че тази глоба от 45 милиона долара в Съединените щати, плюс нали, забрана за извършване на такава дейност, защото, отново казвам, не е регулирана, крайна сметка не е някаква изключително тежка присъда, каквато в момента говори българската прокуратура. Това, че да, те се възползват Nexo от тази среда, за да има такъв начин, как да кажа, трудно доказуеми постъпления, защото точно криптовалутите са причина за какви ли не финансови манипулации, които трудно могат да бъдат доказани произхода на средствата на тези вложители. Но в крайна сметка, беше ли използвана цялата ситуация, за да стане въпрос за това кой кого финансира? Защото, ето вижте, сами Антони Тренчев коментира въпроса за това негови служители, че са дарявали на определени политически сили. Тук имаме два много интересни аспекта. От една страна, да, тук говорим за реално финансиране на партия, което е направено съвсем официално и то е обявено от партията. Сега разбира се, и на децата е ясно, че всички те служители да преведат 19 997,8 и 9 лева точно тази сума, е меко казано странно. От опита, който се вижда в
по какъв начин се финансират този начин партии. Много често е собственика на фирмата казва на тези служители да пуснат тези пари по сметка, след това им ги вади от касата и им ги дава на ръка. Това е определено задколисно, неправилно и показва, че в крайна сметка има голяма неяснота по какъв начин парите се финансират. Но уволнението на шефа на сметната палата за мен беше грешно, защото в крайна сметка той би трябвало да регулира как и да следи как парите се финансират, но той в неговите правомощия не влиза да следи произхода на средствата. Да. Това нещо се занимава ДАНС, съответно финансово разузнаване и останали други служби. Така че да изгори той като бушон и да не се мине нататък, че няма последващ контрол, е много също тежко явление. Добре. Извен това, също последно изречение, да хванеш и да се хванеш за едни финансови постъпления, които са влезли по регулиран начин, т.е. по банков път, а да не видиш по какъв начин партиите държат субсидиите си на банкова сметка, вземат си лихвите, а по някакви неведоми пътчета се издържат всичките техни структури по цялата страна, е честно казано мерене с двоен аршин. Да, това е интересно, което казвате вие. Господин Шкварак, за какво става въпрос в скандала с Nexo? В началото ставаше въпрос за едно нещо, вече то се прехвърли и изцяло стана въпрос за политическа кампания, според мен. От тук нататък вече сме в предизборна кампания, всички сме наясно с връщането на третия мандат. Този казус с Nexo ще бъде 100% една от централните теми на следващата кампания. От едната страна ще го политизират, ще кажат, ето вижте как непрозрачно се финансират тези, които най-много твърдат, но и че България има нужда от прозрачност, тези, които най-много говорят за върховенство на правото и така нататък, дават там някакви фирми на своите служители по 19 999 лева. Казват, отивайте, нали, да финансират. Естествено, нали, че това не е по начина, по който те го казват. От другата страна пък ще казват, бият ни, защото сме финансирали тези и тези партии. Тоест, този казус има вече абсолютно всички нужни качества в себе си да се превърне в единствено и само политически казус. Много отвъд икономика, много отвъд международни отношения и така нататък. Това, което може да бъде в самото начало. За мен по-фрапантно е начинът, по който ние за пореден път ставаме свидетели на това колко лесно е в България абсолютно всеки един казус да се превърне в момента един рубеж между това, което, айде така най-основно да го кажем, беше форматирано като реформатори, промяна и така нататък, статукво или нещо друго от другата страна. Всичко в момента в държавата, независимо ако ще, според мен, може би и трета тема, като стигнем с колата с НАП, ще има начин, по който това нещо да бъде обърнато на промяна срещу статукво и така нататък. Има ни в момента, айде да ги наречем общо казано, екосистема от медии от едната страна, екосистема от медии от другата страна, които почти като машина, абсолютно автоматично вземат позиция, това е срещу нашите врагове, веднага го политизираме, това ни служи на нас, веднага го обръщаме по другия начин. В Америка компаниите са си намерили начин, по който да избегнат този казус. И съвсем наскоро отново много близък казус до този с FTX, отново криптосхема, да не го нареча, но криптоскандал, беше решено последния начин. Те излезнаха и казаха, ама ние сме финансирали и двете страни. FTX бяха дали и на републиканците, и на демократите. Да. Ето вижте колко лесно е всъщност да си решиш този казус. В Америка е измислено. Проблема е, че тук са давали само на едната страна. Естествено, ако бяха дали на всички страни, в момента нямаше да се говори. А ако бяха дали пък само на другата страна, ако бяха финансирани, да речем, само примерно ГЕРБ, ВМРО, ДПС и така нататък, едно към едно демократичните медии щяха да го правят на огромен скандал, да казват, ето тук, вижте, статуквото е заобикаляло международни закони, помагало е на Русия и така нататък. Просто вече става толкова ясно, ние вече можем, като чуем един скандал, че се случва, преди да си пуснем телевизора, да седнем и да начертаме точно коя страна и почти коя медия, каква позиция ще вземе и как ще го извърти. Господин Куртев. Мисля, че нещата от гледна точка на партийното строителство са достигнали до там, че партиите трябва да разберат, че трябва да спазват правилата на държавата, такива каквито са. Но дали само формално не ги спазват? Трябва да спазват наистина, защото, нали, ето, съпредседателя на Продължаваме промяната, започна политическата кариера с нарушаване на конституцията реално, когато беше министър с канадско гражданство. И всички партии, ако погледнеме през последните години, имат някакви такива забежки в отгледна точка на законите, на тяхната целесъобразност, не толкова законосъобразност, защото наистина от гледна точка на закона, това, че 10 души едновременно са превели тези пари, всичко окей.
Това е едното нещо. Другото е за капацитета на прокуратурата, която в ситуация, като например с КТБ, която е фалирала банка, която е абсолютно ясно по българското законодателство, мониторинга и наблюдаването на БНБ, какво е вършила и как го е вършила. Виждате колко години нямаме решение, камо ли за казус, аз абсолютно съгласен с господин Керимчев, който за много хора крипто дори не знаят какво точно представлява, какво правят тези фирми, какви са тия биткоини, дето летят наляво и надясно. Тя първо не е банка. Да, и ще любопитно какво ли прокуратурата, какъв капацитет ще има за това, след като не виждаме в другото. И третото, ние се опитваме всичко да опрехвърляме на една сметна палата, която реално няма реалния капацитет да следи за тези работи. Сметната палата, по принцип, е за одит на държавните средства, а не по принцип за партиите. Това, че на нея е вменено това нещо, тя няма капацитет, както и вие казахте, да провери откъде са дошли тези пари. Па наистина ли са обложени, както господина казва, наистина са изкарани или са просто подарени. Така че това е една много сложна схема, която естествено, че ще се използва по всякакъв начин в предизборната кампания. Но все пак винаги остава голямата въпросителна, защо определени действия на прокуратурата стават публични по такъв явен начин от днеска за утре сутринта, а други, дори да ги питат, те ще кажат, ми той има една следствена тайна, не можем в момента да кажем нищо. И това са нещата, които дебалансират цялата картина, според мен. Говорейки за закона, спомням си как един закон беше модифициран преди повече от 20 години, защото по закона не можеш да станеш министър, ако нямаш висше образование. Ако си спомняте, да, имаше един кандидат за министър, който нямаше висше образование, трябваше да променят закона, за да може да стане. Така че очаквам да има такива промени и съответно и двойно, тройно гражданство да могат да стават министри, но това на сферата на шегата. Де юре, погледнато, няма нарушаване на закона това, че Нексо е служители на Нексо, даже Нексо да е била, да е финансирала партия, защото го е направила чисто с банкови преводи. Нали? Да, наистина има вдигане на вежди и неяснота относно тези суми, но в крайна сметка първо Нексо не е била в момента, в който е дала това дарение, нали, го беше дала, не е била съдена това, че е била разследване, нищо не означава, докато не бъдеш обвинен реално и да доказан от твоята виновност. И второ, служителите имат пълните права да финансират когото си искат. Така че, де юре облечено, няма скандал. Скандала се развихля политически и се вади точно от опонентите да се каже, а тук има нещо, както беше нападнат един депутат, че имал фирма с руски граждани. Ма извинявайте, ама тези руски граждани не са поставени под някакво запрещение или са под някаква сила на закона. Само ще направя бърза реплика. Де юре, повечето скандали в България, които бяха политически през последните години, няма де юре казус там. Де юре не е проблем да си купиш апартамент, но това за главата на Цветан Цветанов. Де юре не е проблем дори да притежаваш кючета. Обаче импликацията за това нещо създаде политически казус за едната страна на политическия спектър. Следователно, защо пък сега другата страна на политическия спектър също да не си създаде политически казус от нещо, което казвате де юре няма проблем. До момента вече колко години наред де юре неща, които са окей, бяха превръщани в политически казус заради импликацията, заради това, което се казва подсъзнателно. Да. И в такъв случай, да, де юре да дадеш там на служителите си пари да финансират, няма проблем. Защо да не направим импликация за прозрачността и начина, по който се финансират? Взимам идеята от вас и да се опитаме третата ни тема да я направим политическата кампания да използваме. Да. Така как човек си купи кола на търк от НАП, но тя нямаше двигател след малко. Вие сте в пресечна точка. За финал днес ще коментираме един пълен абсурд. Мъж спечели търг на Националната агенция по приходите и стана собственик на скъп автомобил, но получи колата без двигател. Румен Бахов разказва тази история. Даниел Николов се явил на търг, организиран от НАП в Бургас. Мъжът надавал за автомобил в много добро техническо състояние, с 6 степен на скоростна кутия, кожен салон, лети джанти и нови гуми. Така поне пишело на сайта на агенцията, а и според тръжната документация. Спечелихме търга, явихме се на уреченото място, центъра на Бургас, пред сградата на НАП. Там дочакахме да видим как закупеното превозно средство от нас пристига на платформа. Когато пристига човека с автомобила, той заявява, че колата е била
ограбена предната вечер, откраднатия двигател, скорост на кутия, табло, фарове и всички други агрегати, които са под предния капак. Най-скоро време ръководството на агенцията ще направи всичко необходимо по случая на господин Даниел Николов, за да бъдат защитени правата му на коректен платец и почтен данъкоплатец, както и да бъде съхранено доверието му в почтенността и спазването на закона, които са основни принципи в работата на Националната агенция за приходите. Това гласи официалният отговор на пресцентъра на НАП. Пръв по темата с анализ и коментар ще бъде Кристиян Шкварек. И на мен много неща ми хрумваха цял ден, какво да кажа по тази тема, но то по-добре, не знам. Хрумваха ли ви наистина? Или... Аз не вярвам, впрочем, в тази новина. Аз мисля, че е напълно... Ами не мога, трудно ми е да повярвам в нея, защото конкретно НАП от всички възможни институции в държавата да извърши такова нещо, след като в продължение на почти две години беше в изключително кадърни вещи ръце на бившият си в момента вече шеф, който така дойде от една друга държава, в която сега пък е обвързана с Nexo и направи фундаментални реформи. Говоря естествено за господин Спецов. Как може в момента в тази институция да случват такива неща? Аз ума ми не го побира. Според мен, може би някой е излъгал или си е скълпил тази. Ето преди време бяха, да кажа, че беше източена и доста сериозен масив от информация от националната. О, и това не е възможно също. Да. И това ли не е възможно? Това не е възможно. Това ще е много хубав прочит на поглед към новината. Аз пък много вярвам в тази история, защото имам личен опит с друга, доста по-сериозна, също толкова сериозна институция, каквато е Министерството на вътрешните работи. Защото само преди месец ми откраднах автомобила и за да похваля служителите на МВР, беше ми намерен автомобила. Но всъщност големите тегоби започнаха, когато се намери автомобил, а не нищо друго. Защото той отново беше запечатан, тъй като трябваше прокурорско нареждане да бъде освободен. И беше точно такъв паркинг, на който е стоява автомобила и на този господин, който го е спечелил. Охраняем паркинг на определено районно управление на СДВР, който се охранява и стои всъщност на гърба на полицейското управление. Така. Както съм сигурен, че и охраняемия паркинг на НАП също е много добре охраняем. Самите полицаи ми казаха, че ако автомобилът ми предстои повече от месец, ще си го намеря в същото такова състояние, без предно стъкло, без джанти, без какви ли не други атрибути, защото по някакви неведоми пътища най-охраняваните паркинги в държавата би трябвало да са, са изключително неохраняеми. Така че изключително съм, честно казано, изнервен от тази ситуация, защото как можеш да дадеш обяснение, и вие всички сте виждали пред районните управления как стоят едни направо автомобилни гробници, изцяло безкостени. Всяка сме в Могадишо. Това са нечи автомобили. Това са нечи автомобили, които всъщност са тяхна собственост. Така че това, че държавата, институциите по никакъв начин не пазят личната собственост на граждана, който си плаща съвсем редовно данъците, за мен е скандално. Едва ли ще успее да ги осъди този човек, тъй като при предаването, отново се сблъска с този казус, има протоколи, които се попълват. Да. Протоколите, само да ви кажа, че се правят на Индиго, още от времето на комунизма, и там има атрибути на автомобила, които вече не са изобщо в употреба, като Делко, радиокасетофон и някакви такива неща. Тоест, много е вероятно в описа да не е описан на колата, че има двигател, и те просто му я предават без двигател. Така че съм сигурен, че горкият човек, в крайна сметка, даже няма да може да осъди и НАП, за да бъде обещатен за тази нагла кражба. Той е започнал процедура, пък да видим докъде ще стигне. Пожелавам във вашия случай автомобила, успяхте ли да... Успях да се вмъкна в месеца и без щети да си го взема обратно, за което благодаря на прокуратурата. Господин Курт. Аз имам една мечта. И мечтата ми е българската администрация да започне да работи за българските граждани, които всъщност се издържат. Защото казуса на този човек е, че той просто иска да си вземе обратно парите, защото явно това, което купил, не е това, което е. Всъщност, въпреки че е било обявено. И българската администрация, вместо да помогне това въпиващо недоразумение да приключи, което възможно много бързо, като приключи търга, намери къде е двигателя или спре да го търси, бракува колата или е продаде на друга стойност, тя почва да спори с човека, че не е прав. Това за мен е страшно. Когато администрацията, когато ние се принуждаваме да обслужваме администрацията, а не тя нас.
При това НАП, която събира данъците, и при всички случаи съм сигурен, че този човек са го проверили преди това, че е абсолютно чист, защото не че ще му създадат други проблеми преди да се появи автомобил без двигател. То притеснителното в новината е, че сега ще следват редица процедури, сред които може и да е пълна ревизия на той горкият човек, че той е платил тези пари, няма нито автомобил, нито пари няма да види скоро. Не вярвам, това е защото проблема. Медиите в България... Като казвате, че най-охраняваните паркинги в страната са там, където най-често неща изчезват. Се сетих за една реплика, има една приказка относно тайните служби и шпионите. Кой ще шпионира шпионите? Може би отговор на това, защо изчезват неща от най-охраняваните паркинги, е, че няма кой да охранява колите от охраняващите там. Точно така. Точно паркингите имат трябва. Сега да кажа, че човекът затова се обърна на медиите, към медиите. Обикновено хората звънат на тези телефони, които ви давате, когато нямат никакъв изход. И е срамно в България чрез медиите да решаваме неща, които могат да се решат лесно между администрацията. Не съм съгласен. Навсякъде по света това е четвъртата власт. Наистина. Да. И впрочем доказвам за пореден път колко е полезна тя, защото понякога неразрешими държавно казуси. Определено. Медиите с тези, които помагат. Говорихме и за Нексо, говорихме и за по-глобални неща, но все пак администрацията нека си върши работа. Добре, благодаря. Благодаря ви. Интересен понеделник с първите ви коментари. Гледайте ни утре, веднага след новините на Нова 16.